Здравейте, колеги! Отново дойде време да направим следващата презентация на иновационни продукти. Нов поглед върху денталните материали е общата тема. Днес ще се спрем на продуктите на фирма Angelus, Бразилия. Ние сме техните официални вносители от много години. Това е фирма, която се разви през последните 15 години много добре. Предлага много иновационни, специфични продукти, които трудно се намират на пазара от други производители. Днеска ще представиме както познатите до сега продукти, така и 3 абсолютно нови, които излезаха миналата година, които представляват 3 вида биокерамични силари. Ще започнем с старата гама, която е утвърдена вече на пазара. Най-продаваният продукт, бестселъра на Angelus, това е Интерлига. Това са фиброгласни ленти, импрегнирани с течен композит, които се използват за шиниране и за ретенции. В опаковката има 3 опаковани в алуминиево фолио, 3 ленти, дълги са по 8,5 см, широки са по 2 мм и са готови обработени за шиниране и за ретенции. Дълго време са на пазара Интерлига. Цената му е по принцип без конкуренция, 70 лева е опаковката. Имаме опътване на български език преведено, разбира се. Повечето зъболекари го познават и от нас също доста дистрибутори, колеги го взимат. Следващия продукт, който е също доста утвърден, е MTI, 1 грам прах, който е достатъчен за 7 апликации и има шишенце малко, което се пълни с дестилирана вода. Той също е доста време на пазара. В момента цената му за 1 грам е 115 лева. Същия продукт го има и под форма на само на 2 дози. Когато човек не иска да купува 1 грам, 2 дози представляват 0,28 грама. Той като ценичка е 43 лева. Купуват го също доста колеги от Гърция. Много го харесват, ми поръчват този специално от 2 дози. Друг продукт, който е познат на пазара, е MTI Fill Apex. Това е каналопълнежен силър с MTI, който е на база на епоксидна смола и MTI. Опаковката, която ние предлагаме, са 2 тубички, които се смесват на смесителното блокче и се размесва с шпатулата и се поставят и с гутаперкоштив, с лентуло. Той има 12 грама е опаковката, са 2 пасти, едната е 8 и нещо, другата е 4 и нещо. Неговата цена е също доста добра, 87 лева. От познатите хитови продукти, бестселъри, това е кит за репаратура на керамика в устата. Той се състои от 4 компонента. Едното е порцелановия едж, тъй наречената флуороводородна киселина, с която се втрива оперативното място, където имаме счупена керамика. След това имаме силанизиращия агент, който е 5 мл, който също се втрива. И след това имаме опакерни пасти, фотополимеризиращи. Едната е цвят А3, другата е цвят B0,5, което означава нещо между цвят 0 и цвят 1. Цената на този кит за репаратура
е 49 лева. По-отделно продаваме също силаното и флуороводородната порцелановия едж. Те се използват не само като поправка на керамика в устата, но и когато се залепват конструкции от чиста керамика. След се обработва коронката, която ще се залепи от вътрешната повърхност, за да се получи по-добра връзка с зъбното пънче. Те са специално предназначени при залепване на конструкции от чиста керамика, било от литиево-силикатни материали или дисиликатни или от циркон. Друг интересен продукт, който отдавна се продава, това са тъй наречените аксесорни фиброгласни щифтове, Реформин. Тук има 10 щифта. Те укрепват зъбната коронка и са доста тънки, се поставят около основен щифт. Тяхната цена е само 27 лева. И също един продукт, който е ендодонската линийка на Angelus, много качествено направена, от специална пластмаса за измерване дължината на ендодонските инструменти. Тя е цена 5 лева. Също отдавна е позната на пазара. Сега ще ви покажа новите продукти, най-новите. Това са биокерамичните силари. За разлика от другите фирми, те имат 3 вида биокерамични силари. Единият е BioC-силър. Това е стандартния биокерамичен силър за запълване на коренови канали. Това е външната опаковка. Отвътре представлява такава с алуминиево фолио с херметично затваряне и с апликатори. Това са доста прецизни такива материали и изискват прецизна работа и точна. Когато се отвори, после се запечатва самата врътката на спринцовката също се запечатва, когато се свали апликаторната канюла. И важното е при тях да не се държат в хладилник. Те са на стайна температура. Цената на този основния биокерамичен силър е 55 лева. Той е половин грам, но едно е грам, друго е милилитри. Половин грам, това е около повече от 1 милилитър. Тук е важно за нас милилитър, защото ни трябва обем. Запълваме кореновия канал. Има много курсове от известни зъболекари в момента за биокерамични силари. Много от тях дават като пример, като референтни продуктите на Angelus. Другия биокерамичен силър, това е BioC-Repair. Това е биокерамичен материал за репаратура на кореновия канал, при перфорации на кореновия канал. Ето листовката му. Тази листовка сме я сложили в нашия сайт в интернет. Както и на предишни на силъра имаме листовка. Направили сме заедно с фирмата Angelus и преводи на български език. И третият продукт е BioC-Temp, който е временен биокерамичен цимент за превръзка, за травми, за некрози в кореновия канал. Ето му опаковката. Той се държи като временна флошка за около 1 месец. Цената на репера, пак да не я казахме, тя е 53 лева, на силъра казахме 55, а на темпа е 25 лева. Това са най-новите продукти, които са в момента в световен хит на пазара на Angelus. Всичките имат C-маркировка, имат C-сертификат и имаме преводи на български език. И трите нови продукта,
BioC Sealer, BioC Repair, BioC Tem са готови за употреба пасти, които се инжектират в кореновия канал с апликаторни канюли. Следващата ни презентация ще бъде към края на април, също за нови продукти, нов поглед върху денталните материали по темата, както е обявена. Благодаря, до скоро чуване и виждане.